Здравейте! Сега ще ти покажа една измама. Тук има, тук няма. Така. Тук има двойка, асо и тройка. Така. Обръщаме ги и тройката е първата карта. Асото е по средата. Така. Следете асото. Така. Всеки би казал, че е тук. Но грешите. Това е тройка. Оставяме. Следващата карта е двойка и тук не е. Точно това е асото. Така, сега. Да го направим още веднъж. Тук има двойка, асо и тройка. Ето, погледнете, тройката е първата. Асото е по средата. Така. Отново трябва да го следите, но ще поставим един чип върху него. Върху асото, за да ви е по-лесно. Така. Много разместваме картите. И отново бихте казали, че е отдясно. Но много грешите. Това е тройка. Надявам се ви е харесал фокус. Чао!